това, което виждат, това са кули. Много кули и моторче. Вали ми телефона, цепиш от колектива. Жалко, че неговия Да, класика. Чечи, печи точно. Да. Не разбирам малко и аз. Его Red Bull. О, сега мятат по един Red Bull. Дай го снимаме, моля. Възможно ли е ти? Не. Ето ти са коли. Батерията ли свърши? Идиот. Що ли каза да не са от нас? Еми ще правя снимки. Такъв български. Такъв с знаменце. Бах ти Филинович. Сега, опа, началника идва. И 100 се разминахме. Хората още се чуят, че това снимам по този. Хората мислеха, че... Аз правя снимки. Ма гледай, хората ни се радват тук, че снимаме. Вика ти Ай, бе. обичата се радваха, ти го засне, нали? За снега? Те, да ти е важното. От тук с колета е да иде по колелото се. Представяш ли си? Не, Чето имате много гледа. тук е много голям булевар, да не може да отклоним. Трябва отдолу. Не, някакви... Идва. Идват, виждам ги. Само ако спре да Те се са скъпа. откъснали. Да, ето. Тук е леки. Един е заспал. Що Още си? полиция. Опа, идва, чима. Откъснала са група. Да. Петима човека. Ето за вода. Той дай по-ново. Те полицайчи почват коя, значи че... Ги го издачите да Ето, идват. Знаеш ли? Да. Максим, гледам, че си мали. Сега гледай, хората се радват тук, викат фенове. Да, е. Той беше първия ги двоиш някакъв... Ти с колюкът е вечера ще се гледам в YouTube. Не се има спорта. Аре, ти сега ще е по-интересно. Основната група. Аз ти не Той човек снима на от него ще гледа. Така, вижте, идва своята група и водача е със зелен. Не, той от Астана, бе, той са от Астана. Той са от младежки отбор на Астана, да. Той е казахстанците. Да, не знам. Да, ние украинци са тези, бе. Украина, да, украинците. Тия с твоите хора. Това беше хора. Чакай, сега най-интересната част. Да. Организаторите обаче са 350.